Продължавам с Копринка Червенкова. Но преди това чуйте думите на Иван Гешев, който очевидно е изплашен, както каза и доцент Занкина. Забележете, той не говори за милиони, откраднати от българите чрез Хемус, а за съвсем друго чуйте. Ако говорите да кажа три изречения, не става война, не става въпрос за война между МВР и прокуратура. Поне от страна на прокуратура. Води се война срещу прокуратура. Интерес от тази война имат само престъпници. И естествен резултат от това е бум на престъпността. И цената за това ще платят българските граждани. Това, което ще кажа, че аз имам дългогодишен стаж само в правоохранителните органи. И за пръв път виждам такъв безпрецедентен, неправомерен натиск върху редови прокурори. И то дами. Днес са те. Утре ще са съдиите. Други ден ще сте вие или някой обикновен гражданин, който, позицията на който не съответства или не се харесва на някого. И последното, което ще кажа, чух, че служебният министър, доцент Рашко, някъде е казал, че това е професионален конфликт. Това не е професионален конфликт. Това е невероятно незаконен, неправомерен натиск върху магистрати да извършат престъпление срещу правосъдието. Явно някои хора така възприемат, за мен напълно погрешно, основните европейски принципи и стандарти, като върховенство на правото и разделение на властите. Гешев не е случайно. Това е особеният начин на говорене, който трябва да прикрие истината. Нали си спомняте как прокуратурата говореше за пръскачките пред Народното събрание? Сега обаче тя не иска да разбере кой е в схемата на кражбите, как това е свързано с ГЕРБ и лично с Борисов. Ето какво каза вътрешният министър Рашко в неделя 150 на програма Хоризонт за нежеланието на прокурорите, за очевидното. Разследващите да се споразумеят с участник в схемата, за да бъде разплетена тя и да се стигне до поръчителите. Чуйте. Аз исках само да ви върна малко назад, за да направим, може би, връзка с това поведение на прокуратурата в момента. Имаме един човек, който е обвинен, не без участието на прокуратурата, напротив, тя е приела, че това обвинение е основателно, законосъобразно и е утвърдила същото. Следователно, тя смята, както и разследващите органи, че този човек, който е с домашен арест в момента и който е бил една от важните фигури в източването на пари чрез една банка, източването на финансови средства от една банка, предназначени по принцип за строителството на автомагистрала Хемус. Този човек е концентрирал в себе си огромно количество финансови средства и в този смисъл се явява доста възлова фигура в схемата за това престъпление. От тук нататък трябва да се разбере той с кого е контактувал и какъв е пътя на тези финансови средства. Защото има, например, сведения, че едно лице, което е било в контакт с него и е подписало документи в банката, погледнало какво има вътре в тези сакове, чанти и така нататък, чрез които тези средства са били взети от банката, и там е видял огромно количество пачки от по 100 лева и за услугата, която този човек е направил на обвиняемия от няколко дни с мерка домашен арест, е получил един джип като награда за услугата. Вие знаете ли кой е този човек? Разбира се, че се знае. Това е установен факт.
Но всички тези действия, които са предприяти до този момент, цялата тази установка, която е установена до този момент, се неглижира. Изтъква се на преден план, виждам, едно обстоятелство, един епизод от, струва ми се, чисто професионалните спорове между разследващите и прокуратурата. Прокуратурата до този момент, до момента на задържането на такъв важен субект от престъпната схема, бездействаше. Тя не вземаше абсолютно никакво участие в разследването. И забележете какво се казва в момента. Двама разследващи от главна дирекция борба с организираната престъпност, трима наблюдаващи прокурори. Тоест двама работещи на терена, извършващи следствените действия, събиращи доказателства и трима, които го контролират като надзираващи или наблюдаващи дейността на тези разследващи прокурори. Пита се в задачата как е възможно двама разследващи да окажат някакво действие срещу тези трима наблюдаващи прокурори в хода на едно такова разследване. Нещо, което и до сега, между другото, практиката не познава. И сега това преекспониране на тези обсъждания в тези дни между разследващи и прокурора ме кара да мисля, че прокуратурата съзнателно не е активна в тези разследвания. Прокуратурата, ръководена от Иван Гешев, очевидно, или поне така може да се изтълкува нейното поведение, като да предприема действия, които да забавят хода на разследването. Защото хода на разследването неминуемо ще доведе до отговорни фактори. Отговорни фактори в управлението на страната до месец април тази година. И тъй като връзката между главния прокурор и ръководството на държавата, политическото до април месец тази година е известно какви са, бих казал близки до степен да пречат на независимостта на съдебната власт и конкретно на прокуратурата, аз изразявам дълбоко съмнение дали тази нереформирана прокуратура в настоящия момент би могла да изведе едно подобно разследване с национално значение до успешен край. В неделя 150 на Националното радио. Казах ви, моя гостенка е Копринка Червенкова. Впрочем, искам да ви предложа да чуете какво означава прокурорска бухалка, госпожо Червенкова. В студиото на Денят професор Сербезова на 30 ноември 2020, днес избрана за здравен министър, каза това. Аз усетих ето на тези рамене. Как може прокуратурата за няколко дни да организира, всъщност за няколко часа, обвинение по 326 алинея 1 за две интервюта в две медии, в които аз съобщавам известни, световно известни факти, преди моето интервю известни, а именно, че се очаква недостиг, вероятен недостиг на някои лекарства, тъй като част от активните субстанции се произвеждат в Индия и Китай. По това време, говоря за периода март-април, част от тези фабрики бяха затворили и това, вероятно, щеше да доведе и доведе, по-късно се видя във времето, до недостиг на някои лекарствени продукти. За неща, факти, които са съобщени 4 март от BBC и на 6 април, т.е. един ден преди моите интервюта от Европейската агенция по лекарствата, аз за няколко часа бях обвинена. Това беше, госпожо Червенкова. Защо казвате, че сте оптимистка? Това беше допреди 4 април. Аз реших грешката да се включа в общия хор на оптимистите. Днес от всякъде се разнасят красиви думи за това, колко е хубаво, което ни се е случило, колко прекрасни са тези млади хора. Аз също харесвам младостта и страдам по това, че вече съм я загубила, но не мисля, че това е най-голямото качество на тези хора. Разбира се, младостта предполага активност, предполага гъвкавост, предполага липса, дефицит на страх пред едни определени препятствия, т.е. тръгва се да се рушат тия препятствия, което е много голямото преимущество на
на тези хора. И то не само в кабинета, защото в кабинета видях, че има и друга възраст, която ще бъдат котви, може би по някакъв начин. И то необходими котви. Но парламентарната им група е изцяло... Впечатляващо млада. Впечатляващо млада, да. Вие казахте, че не само младостта е плюс. Не, те имат други качества. Тези хора, които поне ние опознахме по някакъв начин през медиите, защото опознаване, разбира се, с всички възможни кавички, които трябва да се сложат. Това са едни хора, които нацелват нещо пред себе си и го подгонват, и го гонят, докато го постигнат. Това е една целеустременост, която е завидна. И аз мисля, че те с това си поведение и с това си качество би трябвало да ни зарадват с по-нататъчната си. Забелязахте ли целият тайминг? От появата, преговорите, това ново, не ги мързи, ново е. Ново е за България. Те са ужасно работоспособни, тия момчета. Надявам се да продължат да бъдат такива, да не легнат в фотьолите и в креслата в кабинетите си, но са много работливи. Много, а това е качество. Значи, какво ви даде повод да мислите така? Освен, че са издържливи, защото да правиш кампания преди това... Това, примерно, през цялото време да подготвяш документи за това споразумение, да подготвяш въпросите, които трябва да бъдат обсъждани, да го обсъждаш освен с бъдещите си коалиционни партньори, предполагам и с техни съветници. Това е много трудоемка работа и затова трябва да си много работоспособен. И много се надявам да са работоспособни в кабинетите, които ще заемат. Сега аз, разбира се, струва ми се, че вече на края на годината може да кажем някакви неща, които се случиха тази година. Нали видяхте от преди една година, това говореше професор Сербезова, за една година какво се промени? Вижте, освен, че Гешев иска среща с Радев. Това Гешев е поредния, който се е строил на опашката пред кланницата, да ви кажа. Там ще има клане. Сега, тези момчета... Къде там? Ими в новите конфигурации, в новите гарнитури. А тези момчета, аз ги виждам, че те са внимателни, те не са грубияни. Плюс това, днеска, слушайки ги да се изказват, с изключение на една девойка от Враца, която направи гаф, когато произнесе дитирамба за лидера Кирил Петков. Да. Всички останали внимаваха какво говорят. Много внимаваха. Така че, какво да ви кажа, това е добро, което става. Това е добро. Аз се радвам, че така се случва. Обаче, както говорихме с доцент Занкина, имаме един Гешев, имаме местните феодали и имаме тези парите. Нали чухте, Гешев? Парите в саковете. За къде, Гешев, те къде отиват? Гешев знае, че е пътник и допускам, че някъде води преговори за спасяването си. Въобще тази цялата компания, нали ви казвам, опашката пред кланницата, сега се опитва по някакъв начин да се отклони от опашката и да отида на някаква друга опашка, дето е по-благоприятна за тях. Не знам дали ще успеят. Но от това, например, което... посланнически пост в Санкт-Петербург или... Посланнически, консулски, както така, пратиха така, да. Един там консул в Испания, в топлите страни. Не е лошо. Но те в кланицата тези, предполагам, че преди да ги колят, ще сложат много мощна опойката. Анестезията ще бъде много стабилна. Те не обичат... Да се създават такива лоши скандали около тях, което е качество, в един момент може и да не се окаже качество. В един момент може би трябва да влезеш в скандала, за да можеш да го преодолееш. Не знам, ще видим. Аз имам значи една радост тук от цялата работа, че първо тази година се разбра, че ГЕРБ съвсем не е... такова, то е преодолимо препятствие вече. Тоест, не е незаобиколим фактор. ГЕРБ, според мен, приключи в този вид, в който сега съществува.
И предполагам, че ще изтърпи някакви промени, ще се промени, ще тръгне на някъде, ако иска да запази съществуването си като партия. И другото е, че се разбра, че президент може да бъде избран без участието на ДПС. Това беше много важно на ДПС. Да, те непрекъснато гордо съобщаваха как те са избрали поредния президент. Той път поредния президент беше избран без тях. Само за малко, защото искам да анализирате това, което става в ГЕРБ, ДПС и БСП. Кой е шансът, да ви попитам, както и попитах доцент Занкина на младите, и кое е най-голямото им така, подводния камък пред тях? Аз не мисля, че подводния камък ще дойде от ГЕРБ и от ДПС. Не мисля, че от тях ще дойде. Въобще аз малко ги оставям настрани. Мисля, че те се движат към една маргинализация. Подводния камък ще дойде вътре в самата коалиция, ако се създаде някакъв проблем. Сега тук има нещо друго, което тази година ние забелязахме. После ме подсетете да ви кажа нещо за министъра на културата, защото ми е много важно. Е как? Бившата главна редакторка на култура да не каже за културата. Трябва да кажа, да. Та. Но това, което се случи, е, че всъщност ние видяхме, че твърди електорати няма. Или те са крайно редуцирани, крайно сгъстени тия твърди електорати. И когато се нададоха воплите и плачовете и на Корнелия Нинова, и от другите партии, чето тези момчета са им откраднали електората, това просто не е верно. Това не е бил техен електорат. Оказа се, че в момента това, което ние всички наблюдаваме, е, че има едни пътуващи електорати. Това са едни ситуационни електорати, които се движат в резултат на облъчването на медията. Въобще, трябва от да видя, медията, че медията става все по-важна и все по-важна. Медията произведе този COVID-истерията. Сега мисля, че медията е крайно време да го приключи. Тя трябва да го приключи. Медията произведе образите. Тези успяха много хубаво да се разкажат през медията, момчета. Това не означава, че те нямат качество. Но значи имат и още едно качество. Че са медийно проходими. И прибраха... Както казват французите, медиатични или харизматични. Да, въобще, да, тези... абсолютно проходими. Те прибраха този хлъзгав никакъв електорат, който и Нинова, и даже Христо Иванов си мислеха, че е техен. Просто не е техен. В България няма феодален електорат. Не, няма. Знаете ли, много малко вече са хората, аз наблюдавам, и даже и около мен разни неща, много малко са хората, които се интересуват от идеологията, от идеите на така наречените партии. Всички се интересуват от думите, които се произнасят през медиите. И доверието. Е. Защото вие също ми казахте, че сте впечатлена от това младото момче Минчев, председателя на Народното събрание. Да, защото седи... освен харизматичности и се вижда какво има зад тези лица. Аз го виждам, че той е първо един човек, който се готви за всяко заседание. И той е извършил невъзможното. Той им е запомнил имената. Това е просто чудо. За една седмица това да го извършиш. Това е подвиг, добре. Трябва да ви кажа. Опасността идва отвътре, от противоречието. Отвътре идва, да. Отвътре и от тези хлъзгави, неясни образования, като да кажем има такъв народ, който там не е ясно за какво става дума. Там, както виждате, абсолютно не ги интересува, че си загубиха половината избиратели. Е така, мина между другото. Могат да загубят и следващата половинка. Това няма никакво значение за тях. Тоест, там няма никаква спойка. А при БСП? При БСП техният електорат е... Той е родов, той е фамилен. Лошото е, че е на изчерпване. И те всъщност ще се окажат в същото положение. Без... твърд електорат. Сега този пост, скоро. Този пост, вероятно, видяхте. Карикатурата на Комарницки ще спаси ли Корнелия Нинова? До някъде може да я спаси, но не мисля. Не мисля, че ще я спаси. Чухте ли днес тенорите на ГЕРБ? Какво говориха? Един Дилов син, Деница Сачева вижте, и така нататък. Дилов син, там има още няколко момчета, които са... Ама и другите, и Томислав Дончев говореше. Томислав Дончев беше най-въздържан от всички.
Дилов е, за съжаление, в момента в фаза на деградация. Той беше с много качества. Аз даже си мислех, че е умен, но сега започвам да се съмнявам в тези си впечатления. А какво става в ДПС? Пеевски, който е на първата банка? Абе, оставете го Пеевски. Пеевски, не го ли виждате, че седи като мумия там и се чуда за какво го държат като паметник? Там цялата игра се води от Йордан Цонев. Той се оказа говорителя на това малцинство, на този етнос. Той се оказа техния защитник. Сега ще кажа нещо, което може би не е много скромно, но до 1989 година този етнос наистина имаше много тежки проблеми, особено след 1985 година, когато Тодор Живков реши да ги произвежда в България и им смени имената. Това беше абсолютно безобразие и натиск грубиански върху това население. Тогава имаше някакви неправителствени организации, в една от тях аз също участвах. Имаше и част от турците, които участваха в тези неправителствени организации и които се опитваха да защитават техните права. Добре, това какво общо има с... Ами има общо, че аз тогава не си спомням Йордан Цонев да е бил в тази компания. Разбирате ли? Няма такова нещо. Е, добре, и сега, кой... Кога той си присвои правата да говори по такъв начин и да заявява, че той е защитник. Ами, че той някакси надприказва и председателя на партията. Да не говоря за Доган, който вече го няма. Министъра на културата? От цялото... Две изречения. От цялото... Защото... Не могат две-три. Добре. От цялото тази нова конфигурация на тия момчета, този министър на културата на мен ми създава най-много притеснения. Сега аз разбирам, че той е там... Защо? Ремонтирал читалището в селото на баба си или на дядо си или на двамата, няма значение. Гледах и едни негови клипове. Прочетох какво той е завършил. Видях как рецитира един монолог от Хенри Пети и стихотворението на Вапцаров «Борбата е безмилостно жестока» във връзка с смъртта на някакъв дедо Слави. Това няма значение. Това е част от атракцията в това. Но едно е да направиш ремонт на читалище, друго е да ръководиш културата. Давате ли му шанс или не? Не. Никакъв. Мисля, че аз го съжалявам. Той няма да може да се справи. Той отива в една много коварна и деликатна сфера. И след 6 месеца съм сигурна, че ще го приберат.